Както всички знаете, предстои сеитбена кампания на рапица и пшеница. За да имаме добри добиви на рапицата е добре да се влагат комбинирани торове, защото рапицата е растение, което е отзивчиво на хранителни вещества в усвоима форма. Тя реагира добре на азот, на фосфор и калий и също така има нужда от сяра. Когато рапицата изпита недостиг от сяра, тя може да понижи добива с 20%. Затова е добре да се използват комбинирани торови, които имат сяра в тях. Както всички знаете, рапицата залага потенциала си на есен. Затова е добре хранителните вещества в усвоима форма да ги приложим още предсеитбено. Да дадем това, което е необходимо за рапицата и след това да направим на пролет едно подхранване с азот, което е достатъчно до края на вегетацията. Нашата препоръка е да се използват продукти като 1838 с сяра и цинк, МПК 154010 за почви, които са слабо запасени с калий, 1838 с сяра и цинк за почви, които са запасени с калий, и за пролетно подхранване може да се приложи лан с сяра, за да обезпечим рапицата от към сяра. В зависимост от вашите нужди, ние може да предложим богато портфолио от фосфорни и азотни продукти. След сеитбата на рапица предстои сеитба на пшеница. Тя също е добре отзивчива на хранителни вещества в усвоима форма. Както всички знаете, азота спомага за прираста на растенията, фосфора за кореновата система. Когато имаме една добре развита коренова система, тя спомага за доброто изхранване на цялостното растение. Също така, когато има и калий наличен в усвоима форма в почвата, той спомага за растенията, като ги прави по-устойчиви на стресови състояния, като екстремни температури, плюсови, минусови температури, болести, неприятели. В допълнение мога да кажа, че когато едно растение е добре нахранено с калий, самия калий спомага за по-доброто усвояване на азота и на фосфора. В същото време, когато имаме едно добро нахранено растение, ние имаме устойчиви растения и високи добиви. Също така ни трябва и вода. Напоследък метеорологичните условия не са много с нас и дъждовете, които валят, са рядкост. Затова препоръчвам на всички земеделци да се оборудват с готовност да могат да използват лан, защото понякога се получава в почвата има влага, но почвеният повърхностен слой е сух. Тогава ние чакаме дъжд, за да приложим гранулирани азотни торове, а ако имаме лан, ние може да влезнем, да наторим с пръскачката и лана, когато попадне в почвата, той започва веднага да отдава активно вещество към растенията. И по този начин ние ги обезпечаваме от към страната на азот. И когато приложим течен тор в почвата, той се усвоява бързо, изпаренията се свеждат до минимум и така ние нямаме загуба на активно вещество. То отива направо в корена на растението и започва да работи. Също така е лан с сяра, който е 28% азот с 5% сяра. Той е универсален, може да се използва за всички видови култури. Сярата в лана действа като инхибитор. Понякога забавя действието на азота и същевременно отдава по-равномерно към растенията. Агроном-консултантите сме на среща винаги. Ако ни нямате телефоните, те са упоменати в интернет. Написвате само Агрополихим в търсачката и излизат координати на агроном-консултанти за района, който вие се намирате.